Откъде идва тайна вода? Откъде идва? Откъде мислите, че идва? Тази вода идва от... Откъде идва? Идва отгоре по улицата. Тече си рекичка. Има с вълнички. Откъде идва? Идва от вече ремонтираната авария на улица Делвайс. Ремонтирана преди 2 седмици. Когато пак изтекаха кубици питейна вода. На същото място. Така си тече от вчера, нали? На същото место, на което и преди. 5 пъти го правят и все тая. Виждам извора, не знам дали ви го виждате. Извора е направо като гейзер. Това е ремонтираната авария. Тука. Преди 2 седмици. Ето сега откъде тече. 50 см по-надолу. И това е положението. Едно към едно. И така към морето. Само сезона.